Добър вечер, новините на телевизия Шумен започват. Аз съм Диана Нинчева. В началото поглед към водещите теми в емисията. Служителите на екарисажа се заканиха да стигнат до Брюксел. Ако исканията им не бъдат чути, хората настояват предприятието да поднови работата си. 80-годишна жена даде 45 000 лева на телефонни измамници. Възрастната жена се раздели с всичките си спестявания и семейни накити. Община Шумен ще раздава безплатни цветя само след заявка от домоуправител. За гражданите са предвидени 7000 стръка. Шуменският екарисаж отново на протест. Служителите на предприятието се събраха пред областната отправа и поискаха съдействие от представителя на държавата. За втори път служителите на Брамас излязоха на протест срещу затварянето на екарисажа. Предприятието не работи от 4 май. Дейността му беше спряна с заповед на директора на областната служба по безопасност на храните. Мотивите бяха, че са установени редица нарушения. Управителят на предприятието Мирослав Александров категорично заяви, че основания за спиране на работата на екарисажа няма. Стандартите са покрити. Това са международни стандарти за качество, не на ОДБХ стандарти, които са много по-низки. Ако в Шумен не получим чуваемост и необходимата помощ, минаваме през София, оттам отиваме в Брюксел. Искаме работа. Искаме екарисажът да работи, за да може да се държим семействата. Според ръководството на екарисажа, случващото се е целенасочена атака и зад нея стоят частните интереси на собственици на инсинератори. По закон такива пещи за изгаряне на отпадъци трябва да отговарят на редица екологични норми. Според служители на Брамас обаче разписаните хигиенни условия не се спазват, а затварянето на двата екарисажа може да доведе до много опасни последствия. Масово в момента се затрапват не само животни и отпадъци от кланиците. Времето все още е хладно. Това всичко ще е плъзно. Не говорим за миризми. Не дай си Боже да тръгне някоя епидемия. Има структури, които въобще не им показват това нещо. С извинение за израза. Важното е частната печалба. При протестиращите днес излезе заместник областният управител Петко Шаренков. Той покани на разговор представители на фирмата. Областна администрация като институция, това го заявих пред тях, няма правомощие за намеса в този казус, който, както разбираме, вече е на съдебна фаза. Нека органите, авторизирани за това, да си свършат в крайна сметка работата. Той посочи, че щом протестиращите изложат писмено исканията си, е готов да запознае областния управител. Готови сме да съдействаме съобразно правомощията ни, подчерта Петко Шаренков. Дневен център за лица с увреждания – това е най-новата услуга в община Нови пазар. От 1 април дейността е държавно делегирана. Центърът се помещава на четвъртия етаж в сградата на болницата и е с капацитет 20 места. По проект, финансиран по Красива България, помещенията на четвъртия етаж в новопазарската болница са изцяло ремонтирани, за да отговарят на всички изисквания за предоставяне на комплексната социална услуга. Оборудването на дневния център за пълнолетни лица с увреждания е със средства от общинския бюджет, като са създадени условия за пълноценна и качествена грижа. Дейностите, които предоставя, са трудотерапия, рехабилитация, физиотерапия, имаме оборудвана зала за рехабилитация, физиотерапевтични кабини, в които хората могат да ползват нашата услуга, социална рехабилитация, предоставяме на обяд храна на потребителите, осигурили сме им транспорт, имаме закупено транспортно средство, което е с рампа за хора с увреждания. Сред ползвателите на новата услуга е 78-годишната Недялка Ангелова, която е изключително доволна, че ежечасно потребителите са заобиколени от много внимание и към потребностите на всеки се подхожда индивидуално. Много са внимателни. Храната много хубава. На обяд ни хранят. Почиваме се до 3 часа, 3:30 ни извозват, идват и ни вземат пред вратата на къщата и ни връщат там. В зависимост от здравословното състояние, за всеки потребител се изготвя програма за рехабилитация. В специализирания кабинет процедурите извършва специалист, като възстановяването включва кинезитерапия, физикална терапия, лечебна гимнастика. Малко по-голяма крачка да видя. Добре. И гледаш напред.
След операциите, рехабилитацията е вече връщането, социализирането в живота по-натам. И много важна и за самите тях, и за семействата, естествено, на потърпевшите, за да могат да се възстановят пълноценно и по-бързо. Новата услуга, която предоставя Дневният център, е в изпълнение на Общинската стратегия за развитие на социалните услуги. Капацитетът от 20 места все още не е запълнен, тъй като реално дейностите са стартирали от 1 април, обясни заместник кметът на Община Нови пазар Христина Йорданова. След като се запълни капацитета и се определи една такава необходимост, нали, да бъде той увеличен, ще предприемем съответните действия съобразно Закона за социално подпомагане, за да можем да увеличим капацитета на 30, такъв какъвто е заложен в стратегията за развитие на социалните услуги. В Дневния център, освен зали за арт и трудотерапия, са обзаведени и стаи за пълноценна почивка, както и трапезария за хранене. Община Шумен обяви публични търгове с явно наддаване за отдаване под наем на свободни земеделски земи. Те ще се проведат на 6 юни в зала 363 на Община Шумен във времето от 9 до 15 часа за различните землища. Цената на тръжната документация е 20 лева. Сумата се плаща на касите на общината. Документи се получават в стая 370 до 10 часа в приемните дни и часове на Община Шумен до 5 юни след заплатена такса. Описите на имотите са на разположение в стая 370. Оглед се извършва чрез кметовете на населените места. Повече информация желаещите могат да получат на телефон 054 857 710. 80-годишна жена даде 45 000 лева на телефонни измамници. Възрастната жена се е разделила с всичките си спестявания и семейни накити, след като непознати успели да я убедят по телефона, че помага на органите на реда. На стационарния телефон на Шуменката позвонил мъж, който се е представил за полицай и поискал съдействие за залавяне на телефонните измамници. Казал е също, че в акцията участва и прокуратурата, кмета и екип на телевизия, който щял да заснеме задържането на престъпниците. Непознатият обещал, че в знак на благодарност Шуменката ще получи доживотно увеличение на пенсията. Оставил телефон за връзка 08-112. 80-годишната жена опитала да се обади, но не успяла. Малко след това позвонил друг мъж, който заплашил, че по най-бързия начин жената трябва да намери 20 000 лева и да ги предаде, за да не се случи най-лошото. Последвало ново обаждане от мнимия полицай с указания възрастната жена да прибере всички налични пари в торба и да ги скрие във фризера. В резултат на многократни обаждания и разговори, Шуменката била убедена да изнесе торбата на входната врата на жилището, след което се прибрала да чака задържането на измамниците. Междувременно мнимият полицай успял да отвлече вниманието на жертвата с нови инструкции – да направи списък на всички вещи и мебели в жилището. Малко по-късно жената разбрала, че е измамена, по случай е образувано досъдебно производство. Православната църква отбелязва днес Вознесение Господне или Спасов ден. Той се чества винаги в четвъртък на 40-тия ден след Великден. С тържествена литургия Шуменския храм Свето Възнесение отбеляза празника Възнесение Господне. Тя беше водена от варненския великопреславски митрополит Йоан. Като един от големите пролетно-летни празници, заедно с Гергьов ден и Еньов ден, Спасов ден се свързва и с плодородието. Народните поверия гласят, че ако на Спасов ден вали дъжд, годината ще е богата, а реколтата – обилна. Постановката на Шуменския театър «Нирвана» получи наградата за цялостен спектакъл в 28-я международен фестивал «Друмеви театрални празници. Нова българска драма». За най-добра мъжка роля беше отличен Захари Бахаров за участието си в спектакъла «Чам Кория». За най-добра женска роля беше избрана актрисата Ирина Митева за представенето си в пиесата «Нирвана». Не бяха присъдени награди за музика и в направление авторски прочит.
Фестивалът беше закрит с постановката «Щастливеца» на сатиричен театър Алеко Константинов. След спектакъла председателят на фестивалното жури Ириней Константинов обяви победителите. Направление – преглед на спектакли. Награда за цялостен спектакъл на спектакъла «Нирвана» от Константин Илиев на драматично куклен театър Васил Друмев, град Шумен. Наградата за режисура беше присъдена на Дамян Тенев за спектакъла «Една торба барут» по Йордан Йовков на театър Стефан Киров – Сливен. Отличието за сценография отиде при Светослав Кокалов за «Чамкория» по романа на Милен Русков на театър 199. Наградата за мъжка роля спечели Захари Бахаров за ролята на Байславе в спектакъла «Чамкория». Отличието за женска роля беше присъдено на Ирина Митева за ролята на жената в «Нирвана». Заместник кметът по образование и култура Найден Косев благодари на театъра, на журито и на шуменската публика. Нека да е живо театралното дело в Шумен, живо в България, да спуснем завесите тази вечер с надеждата, че ще очакваме с нетърпение следващото издание. С аплодисменти Найден Косев закри 28-то издание на фестивала. 110 деца се включиха в 20-то издание на спортния празник «Весел старт». В инициативата участваха мълчугани от подготвителните групи на 4 детски градини. Децата бяха разпределени в 4 отбора по 10. Те премериха сили в няколко щафетни игри с техните родители. Ние ще бягаме, ще се състезаваме с нашите родители. Дали ще спечелим или няма да спечелим, това не е толкова от значение. По-скоро заради самата емоция и заради нашата страхотна градина. Децата се забавляваха и скандираха радостни. Над преварата откри заместник кмета Найден Косев. Искам да пожелая на участниците, на децата от детските градини, на отборите, на родителите, да бъдат действително доволни от това, че са тук, че са аплодирани от тази прекрасна публика и да победят всички. На добър старт на всички. Успех! За всички участници в спортния празник община Шумен беше осигурила лакомства и подаръци. А детска градина «Братя Грим» изпрати бъдещите си първокласници с тържествена церемония. Децата, облечени в тоги, преминаха през централната част на града до парка край сградата на общината. Мълчуганите бяха водени от малки барабанчици, а техни учители, роднини и близки им пожелаха успехи в училище и много щастливи мигове. Директорът на детска градина «Братя Грим» Евгения Цветанова заяви, че е изключително щастлива, че за 14-ти пореден път изпращат своите малки абитуриенти по един наистина специален начин. Това е традиция, с която искаме да покажем на града нашите отличници. Искаме да покажем нашите деца научени, щастливи, доволни и готови за първи клас, но в същото време на това специално място под паметника създателя на българската държава до паметника на свободата и до общината като символ на администрацията да им покажем, че Шумен е един хубав град, с който те трябва да се гордеят. С вълнение децата споделиха, че се надяват да научат нови и интересни неща в първи клас. Готови ли сте вече за първи клас? Да, вече съм готова. Можете да четете, да пишете или все още ще се учите? Още малко трябва да се учим и сме готови. Готов съм. Приветствено слово прочете и Лиляна Тодорова, главен експерт в община Шумен. Мили деца, днес тук до вас са едни от най-близките ви хора. Вашите родители, вашите учители, които с много любов, всеотдайност и нежност направиха този ден възможен. Завършването на първи етап от вашето обучение. На всички пожелавам да запазите в сърцата си незабравим спомена за детската градина. Незабравим като приказките, които толкова много обичате. Да запазите спомена за първите си учители, които през тези 4 години толкова много ви обичаха и полагаха много грижи за вас. Всяко едно от децата получи грамота с отлична оценка, а в края на тържеството към небето полетяха балони с красиви мечти. Благотворителен концерт подкрепи най-мащабната кампания срещу рака на гърдата от любов към живота. Събитието беше организирано от община Шумен и водеща козметична компания.
Кампанията «От любов към живота» събра в Шумен талантливи изпълнители и танцьори в името на благородната кауза. Кампанията «От любов към живота» 17 години подкрепя жените в борбата им с рака на гърдата. С продажбата на розови продукти, като 100% от печалбата отива в фундация, даряваме на фундация 1 от 8, за да помогнем на жените диагностицирани вече с това заболяване и съответно за профилактични прегледи, превенция, информация. С много емоция, музикални и танцови състави и солови изпълнители излязоха на сцената на зала професор Венета Вичева, за да забавляват публиката и за да заявят подкрепата си и вярата си в доброто. Пътят на надеждата обединява и много млади хора. Лично одобряваме това, което прави кампанията. Ние също сме за това и подкрепяме тази инициатива. Участвали сме много пъти до сега и като цяло се включваме в всякакви такива кампании като тази. Аз мисля, че всички хора можем да бъдем една идея по-добри. Стига просто да помислим всъщност какво правим и за какво го правим. 37 художници участват в пролетния салон, който бе открит тази вечер в Шумен. Изложбата е подредена на първия етаж на художествената галерия Елена Карамихайлова. Организатори са Дружеството на шуменските художници и представителството на Съюза на българските художници в града. Авторите са от различни възрасти и представят различни стилови течения, но ги обединява усещането за пролетно пробуждане, трепет и светлина. Какво е различното в този пролетен салон? Ами различното е, това са новите работи на колегите и всяка една работа е преживяна, нали, тя е в стила на самия автор, който е разпознаваем, но той добавил е нещо ново, продължил е някаква своя тенденция, свои търсения, които е имал през годините. Усеща се едно пролетно, свежо, така младежко присъствие. Многообразие в цветовете, разнообразие в стиловите. Цветовата гама в картините е от искрящо светло и наситено зелено до тъмни приглушени тонове, а малката пластика и портретите внасят усещане за изящество и стил. Цветна кампания за по-пъстър и пролетен Шумен. Община Шумен започна раздаването на цветя за засаждане. Близо 5000 разсада ще получат кметовете на селата. Директорите на училища и детски градини в града също са дали заявка за общо около 4000 цветни стръка. От администрацията информират, че цветя ще се раздават според наличностите и готовността на разсада в оранжерията. Гражданите, които искат да освежат междублоковите си пространства, трябва да направят заявка на телефон 054 857 705 или в стая номер 333 в общината. Заявките се подават от домоуправителя до края на месеца. На гражданите ще бъдат предоставени близо 7000 цветни стръка. От общинското предприятие Паркови и обредна дейност се ангажират да доставят разсъда до адреси. Така се разделяме, но вие останете с нас, за да научите какво време ни очаква. Приятна и спокойна вечер!